хората, които заминават в чужбина, са хора, които имат различен тип цел, личен живот, като един или двама човека, спрямо семейно, не семейно живеене, като двойки, по различен семейен статус, с деца и без деца, и причините винаги са били финансови. Финансови, защото причините да са финансови, причините по принцип, относно повторение майка на знанието, никога да не го използвате като минус относно изразяването и даването на мнение, пояснете причини. Причините, когато промените стана, както съм аз, аз съм влечен социално, икономическо и финансово образователно и винаги трябва да изчистя иранската в българския стан, но дали е българско производство или чуждестранно производство, винаги трябва да има разлика и по този начин се получава баланс с разликата и изчистван модел. Винаги подкрепяйте българското знание, българското образование, български таланти и когато съм повтарял, че аз съм един от български таланти, които за жалост така се е случило, то пък си знаете кои са хората, които по този начин сте ги научили, сами са научили по хитър начин да увеличават степените на относно изискванията в назначенията в държавно, общинско, национално ниво до едно село, до София. И е нормално, технологично да ви го обясня, че всяко нещо, което съм публикувал, повторение майка на знанието, не е задължително колко път са те видели, а колко пъти съм е минал там, където връзката е малко по-различна и се вижда по принцип, беше да виждаш. Дори да пишеш и имам здравословен проблем. Винаги, когато има един баланс относно текстова част, винаги се гледа и без да пипаш даден материал. По този начин ви давам и отговор. Относно българския бизнес и развитието на българската икономика в реално действие, а не само да се коментира нещо, което е коментиране в Народното събрание, в общината едно и също, а трябва да се прави различни заедно, да се констатира правилно и когато си такъв, с някакви минуси, да се научите уважението спрямо шумометърната вълна и никога да нямате едно детско дразнещо, нахално поведение относно възпитателната част. И когато имате някакви минуси в характеристиките на държание и поведение и видите някакъв човек, аз и някакъв друг, винаги да спрете да обиждате едно и също, едно и също и да се въртят интриги по министерства, бивши служители на настоящи спрямо нещо, което е било законодателно и в следващото видео ще ви кажа нещо, което съм го споменал много пъти.